въртиш хубаво, бе? Ей, маймуна, кой има рожден ден днеска? Аз имам рожден ден. Нямаш ти рожден ден. Кой има рожден ден? Аз. Любо ли има рожден ден? Да, имам. Любо как се... Аз съм Любов. Аз съм Любов. Ти си на Любо, брат? Да. Айде сега, Любо, айде пак докнеши всичко. Ей! Айде, Любо, духай ги. Браво на тебе! Напредва, напредва. Айде, давай. Върчи. Давай, Бабо, напред, обратно. Я, Чичко, къде? Чичко, Айде, матка, бе! Хайде, ела с колелото, Чичкината снима. Нагоре, баба, към Любо. Ама той и там ще го снима, бе. Я викай, Седър. Не се засилвай толкова! Имаш спирачки, бе! Ай, слизай надолу, ама леко. Айде, завой. Той ще се научи, преди да се гайци от Елен, все се научи. Дай го да се вичат като кара. Аз стига толкова, аз да го подпръча. Айде. За да прекараме камела, не щеш ли? Миналия месец преди много година стигане с пчелия 1,20 Ама и го виж, аз се стива на мисля, много година Ама няма просто Ама ти какво след баш 20 пуна един брам. Той цеците, когато дойдат от Ей, Павка! Павка, какво караш ти? Я го снимай. Кого? Има ли някой владелника? Умори ни, да разпи приятели. Обратната е. Какво се направи нищо? Къде ти другото? Здрасти! Христос възкреси! Воистина възкреси. Тази камера може ли да приказва? Него други. Къде? Къде е Любо? Какво правите днеска? Как ли нищо? Зарен, какво намерих ти улеклата си? Кажи какво? Какво ли ти? Червени. Общо ти какво имаше в твоето легло? Какво? Ама какво на цвят? Чеч. Червено. Зелено. Чукат ли са? Та Зарен, на кого излезе горец яйцето? На Любо, твоето нали също? Не е вярно, нали? А после твоето, Зарен беше на Любо. Хайде. Ето и на генито. Дай аз на тия, защото блестят да се резат. Чакай да донеса две яйца. Давай, нали те са чупят се? Ти си има нищо тук ми чуле. Добре. Павчо, ела тук сега. Слез да се чукнете с Любо, искаш ли? Дай. Айде. Чичо си да се чукали с нас колко.
взе плюво. Ало, покажи бореца на чичо си. Моя борец. Павчо, да не си щупиш яйцето. Айде с дъпиточка, не. Дай да се щупи. Айде, Павчо, чукай се с баба. Мама. Повече няма да можеш. Айде сега, дай го Дъпито, дъпито, Той като лека картечница. Дъпито, тука, и че се казва тупи. Айде, чукай се сега, не е спокойно. Чукай се. Тита, виж как бела. Я да ни как ли белиш. Дай на баба бореца. Да, аз си го запазя. Ти кушал, Ще се... Някой иска? Да, аз не искам. Гей, Това е турнир по надборване на яйца. ти ли ще биш или аз? Да ви представя световния шампион. Евгений. Да, И моята жълтата кокошка. да. Ето стои хубаво ли? Обратно? Абе, да се щупи, бе. Ей, той няма предно, няма задно, гледай. Да. Точно Сега си това. имаш едно много обличко. То къде отиде? Здраво. А как бела? Вижте с какви са хубави. С кристали. Светят. Да, се хванах. Ема, то после ще се... То сега черно се вижда там, черно. Ма, да я си Е, имам да малко. се гледат, А? колко са красиви. Ма, Едно черно, червено. да, да. Да си имам. Тя не и тята е правила, казала му ти каза, изпопадаха, преди да ги поеди сам. Като нашите, нали, те падат. Малкият той бире обаче. Айде, Люба, малко Той зунак днеска сега ще има ядеш сина ли? и цел белица. Айде сега пред камерата, айде. Айде! Днеска те се еде по знак, бе, бе. Малко, малко го бели. Ти го бели ли, бе? Да. Браво на тебе. Ма да малко си има. На майка си как белиш яйцата? Аз покажи ръцете сега, покажи ръцете. А? Я, обърни ръчичката. Гледаш каква е. Уйди се, нали? Зелена, О! как ги хваща? Ох, не се върши. Как ги хващат тези яйца? Чакай, дай го малко на мен. Чакайте да го начупим да стане по-бързо. Мам, да я си имам. Айде, били си. Си бе, баба. И къде снимаш? Ти него не го снимаш, ти го снимаш у главата. Да как ръцете го снимам, като Как си бели ръцете ще го течето, бе? снимаш? Чела да видиш. Шлюбо го бели неговото, бързо. Мен го. Хубава колата. Колата. Кое е било хубаво? Колата. Кое? Коледа, Да, бе. С хубава Коледа. Не бе! сега е Великден, бе. Не, да, аз казвам, той хубава колата. Христос възкресе, я кажи. То са кеши. Папчо, кажи Христос възкреси. Да, да. Не. Айде еш малко, дедата, снима като еде. Папчо, още бели ще. То много обеленото е. Да. Това е лисано убелено. Има то. Нанасят всичките с пръсти. Айде яш сега. От чорната Айде глава яш по яйцето. Яжде. Айде. Еш какво е шарен, а? Айде бе. Айде, папчо, яш яйцето. Да. То мусо. Ай, мръсно. Не е мръсното, бе, лисано, бе, Ти баба. не си го дообелил, бе. Нищо. Чурупка. Айде яш. Това ще има калци. Бе, чурупка ядеш, бе. Ще му станат зъбите, я. Че как да не яде чурупка? Еш ковали. Мама, ли меси ме, бе? Че кажи нещо. Айде, де, яш яйцето и ти. Ешко, бешко, таралешко, тръгнал. Много горато тежко. Чакай, почваме много. Айде, Айде, почвай. отново. Ма гледай към камерата. Тежко, а тежко, ходи в гората, тежко. Той бира в пускаха на неговата возина. Ябълки и круши той събира, за да храни своята дружина. Папчо. Чакай малко.